И то пак са нарочно да запали. Викам, защото го е запалил, се гледа. Ото трябвало да западне, да запали сто пъти, му кажа, ги нека пари, че някой да гледа, може да излезе, он не е запали да. Викам, нали, не баба ми гори, бе, защо трябваше да покажа става, по тук искам да съм. Да не ми пука, как си излезе, да се прави. Викам, я мама ти да го гледа. Да бе, баба ми с две таки се занимава, че ги си не има работа. Нека ме гадка да запалил, да си ги гледам. Ама да он не га гледам, не поведам, сега си да се гледам, да готово се бълят. Какво се случи? Всеки глава ги ми гледа. Ами пушаха, ами пушам брат. Слон никой почему не здесь. Това куче може да издържи слънка от нея. Бък няма много хубаво. Да, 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 да
Искам желе. Да, ки ги изненадаш нещо, което готвиш всяка година. Thank you.
И аз ядох на обед Боб и Пежо. И си ги изядох даже. На обед бе. Когато видях, че сестрина си е сгряла и на мен не е.